Стенка ти трябва. Нямаме 7-4, това е за наказание един месец. Само от тия две ситуации. На едната не видя, че има гол. Другата не дигна засада. Гол. Учиме се всички. Трудно е мисля. Вижте още като зрители. Жоре! Колко пъти че поете, Жоре? 40 пъти! Намери друго решение! 40 пъти! Просто голов, ако не ме слуша, няма да играе футбол само тия. Само това да кажа. Добре, Марко. Ако се седите, че така ме, сега ми кажете. И точно да си реши проблема. Слезни бе, момчиле! Слезни бе, какво пространство има бе, момчиле! Слезни бе, момчиле! Слезни бе! Един час не може излезне бе! Давай, Влади, давай! Бел, къде я връща това, Бел? Иванов идва! Янев, гледай, когато подаваш, не да я ритаме на Изус. Става малко на Изус. Влади, и втората беше застара, гледаха си го, и третата няма смисъл. Аз няма съм коректен повече. Дигам гол, помагам, явно толкова си мога. След това няма значение. Стига да мига повече. Коя минута е? Там има човек до него, бе, Мартине! Мартине! Те го удари! 3:33. Тия даваш на това, че са син на гърба! Стани, отворил, супер! Момчиле, дай ширина, бе! Дай му ширина, дай му вариант! Браво, пак! Жоро, играй! Браво! Момчиле! Павка, покажи се! Жоро, стига, бе! Жоро, играй с павката! Дай, бате, картончето! Намери талията! Ето го Момчил! Браво! Браво, бе! Хайде от това! Хайде от това! Добре, нищо не! Тя е решила, не се сърди! Йо! Дани! Не му
се пускай, не е нужно. Идеално е! Давай, Жоро! Давай, качи бе, Куци! Защо се дърпаш? Защо се дърпаш, Куци? Жоре, намери си местото веднага! Жоро, и Дани, затвори! Стига се бори ти, бе! Жоре, стига се бори с тази топка, бе! Изчисти я, бе! Виждаш ли как се връща на вместо да чакаш Добре, Ицо! Чета, моля ви! Един корнер за линия, ама не за себе си! Един за Дани! корнер контра! Върна ли се топката назад, излизаме цялата линия! Ванка, защо не кажеш да я вземеш? Защо не го? Тя е твоя топка! Карай успокоение! Без фал, Жоре! Не ги дърпай, Жоре! Като си закъснела да пипаш ръце! Смяна! Дека! Осми номер излиза. Декар! Чакай да излезе. Готово, излезе, айде. Ние две сайт по 10 метра не виждаме за плана пея, чакай. Алек, не я победи, излизаме, Дани! Дани, подгответе се при сбъркана топка да сте готови, защото лошо стоите. Йоане, какви са ти обладяване 40 минути, бе? Янев, играй с Жоро, давай, Жоро! Давай, слизай до края! Защо така? Кой е близо до тебе? Янев, ами играй с Жоро, хворите топката в момчето! Води! Дани, по-бързо излез пред него, изкарвай я тази топка, изкарвай я! Давай! Браво! Имаш. Там, смеявате. Ицо, добре ли си? Смяна! Йо, идвай! Ицо, застане неговото место. Кой излиза? Те си кажат. Да. Крило. Излиза 40, влиза 8. Двамата. Ясно и двама. 6, влиза. Давай, беби, давай, Иванов! Седнато! Дай, Марти, дай, Ице! Браво! Сам топка, сам ако трябва да реши топ! Браво! И не бъде! Чупете! Браво, момче! Браво! Паска, добре, момче! Браво! Може да се тиреш по-изи! Но добре я запази! Марти, не се набивай двамата калпа! Браво! Дани, веднага си Жоро! Жоро по фланга веднага! Мартиска! Браво! Може назад да задържим! Опитай от другата страна, Дани! Оттам играхме! Дани, оттам играхме! Следни подежи! Браво! Дай ширина, Пепи! Ширина дай! Айде това! Трябва да запазиш и да чакаш подкрепа! Браво! Добре, Пепи! Много силно плава! Чакай!
Моля ти се веднъж вземи правилно решение днес. Моля тебе. То всеки матч се връзва. Мартин! Дай, Павка! Прочине! Земия! Айде, бе, Петре! Браво, Павка! Как ще оставим там, бе? Добре, Петри, ама припад! Какво стане? Идеално е! Добре, Жоре! Играй, Павка! Давай, Жоре, играй! Дай! Не с газа! Не с газа напред! Пепи, събирай към Марти! Гал! Междинна позиция! Доктора! Какво е, Павел? Може да трупката се гръва, дай. Кой бие човек с топка? Марти, защо толкова лесно минаха? Каква е тази подредба? Алекс, дай, Алекс, ела насам, е, това е. Жоро, съберете, Дани, сте много отворени! Давай тука, бързо Ице! Давай, Пепи, дай потъча! Браво! Бързо, Пепи! Защита! Изкарвам, давай, Гроздал, покажи се! Един отпуснат, как ходи до безумно тичане на Браво, Ице! Майде, бе, усили темпото, бе, Ице! Страни, па! Пас страни! Пас страни по-рано! Ицо! Изкарвайте по-рано страни тази топка, Виче тук за 40 сини! Марти, дай вариант за игра с теб! Пепи, дай вариант за игра с теб! Ицо, остани! Дай, притискай го, бе! Пепи, събирай, Гроздал, събирай, седи сме по-малко. Марти, седи сме по-малко, събирай! По-стегнато защита! Сам! Отличи имаш! Води! Петро, айде помагай защита! Айде, бе! Смяна! Ето тук, бе, брат! Те са 5 човека и ние искаме през тях да Смяна! Влез на момчето, той ще влезе. Да, сега ще му кажа. Павка, какво е робиш? 60 мисля, че ти за Влади, как беше 60 съм написан. Дани, има ли нещо? С това? Зимия. И към пича, не работи.
Върви се, всички играем в защита. Жоро и Дани са брани. Много сте отворени, Жоро и Дани. Добре, Жоро. Ей, Янев! Ей, Янев! Къде си отишъл, бе? Къде си отишъл, бе? Давай, бързо, давай, Грозданов. Айде, Пепи, дай Грозданов. Пак, Пепи, излизай. Какво ти качи? Айде, Слави! Пак, Слави. Дай, Пепи, дай, запазия. Запазия, моето момче. Запазия. Браво. Идва Дани! Внимавай, ето го. Бързо реакция! Бързо! Браво, Пепи! Бесо! Браво, Мартин! Абе, Василе! Сам ти искаш да върнеш назад. Ама вие умишлено не искате да вкарате гол. Не знаете как да се... Какво ти внимавай? Задния е по-опасен. Пепи тука. Случайно го вкарам. Добре, бе, Дани, къде си ти, бе? Дани! Къде си, бе, ей? Абе, заспивате там двойката, бе! 5 пъти мина между вас! Дани! Голямо разстоянието ми е Жоро! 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 Жоре! Съберете се! Еле, Марти, един час си овладява, бе! Като жива е! Браво, Коти! Запази я спокойно! Пуши го! Пуши го! Първа! Браво, Гроздан! Дай! Притискай! Притискай до край! До край! Браво! Браво, Гроздан! Корнер, айде! Ай, какво ти става, бе? Ай, спи се, моля те, ей! Жоро! Дани! Как я видео там, че е Пазо корнер от защитата, центъра, много моля те, отворени. го кажи сам. Между тебе и Жоро има 40 метра, бе, так! Кажи ми как да съм коректен, как да съм коректен, дигам колко треньори ще ти дигат, че е гол, без засади, корнери, тъчове, момчета са по-добре, ще ни бият. Ще ни бият, не, супер, ще ни бият. Ама еба ти не може да от тук виде, че е корнер. Не ти е грешка, да знаеш. Не ти е грешка. Не, никога, аз съм го правил 100 пъти. Аз лично ти казвам, че Винаги. Ма вие ще ни биете и 100 и без 100 гол. А въпросът е, че почва да дразни. Ние си не можем и като сложиш две засади, ходи и играй. Дани, съберете се във фаза Той за Четърничия му дига, той оттам вижда, че е за белите. четворката, Дига му алто и по-събрана, фили корнер. само Жоро. Какво му направих на това момче? Че го поздравих преди матча, не знам. Отстъпете, Жоро Коци, не с гръб. Полуобърнат се, отстъпка. Слави! Марти! Марти, много си назад! Качвай по-горе! Марти! Стена, Марти! Иванов стена! Ицо стена! Яне в защита да се върне! Коци! Дай го Пепи! Пепи стига! Там! Там! По-убър, Жоро! Събери към Дани, бе! Чудесно! Така! Марти! Не мърдай стена!
се подпусна. Добре, излизай! Събери Дани и Жоро! И Коци! Марти, стига с тия фаулове, бе, не нужни са! Еми направи фаул, той с гръб, какво ще направи? Браво, Слави! Тръгвай! Смяваш. Спас, Слави! Докъде ще бягаш, бе? То няма игрище повече. Марти! Гледай, усещай да я откраднеш, не да правиш фалове. Излишни са тия фалове тук. Карат ги да се преместят. Само ни затрудняват. Не прави фал излишно. Аре, как ще мине така? Браво, но риташ, бе, Петре. Кал те вкарах да... Браво! Слави, браво! Смяна! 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 Габи! Габи! Втори номер. Габи! Дани, тази ситуация единия да излезе пред него, другия леко позволява. Не да вземе той. Втори номер. Аз? Давай, Марти! Ето и какво се плъскаш от него? Намери си место, бе, какво се плъскаш? Идеална. Нищо, давай, то не е. Мечо, се качи врата на топката, то е идеално. Палма. Давай, какво той свири, давай. Ако има критик, страничка маркира, гол, това не да се... На шатката внимание. Там, не съм шатката. Не знам, това вече треньора вика, бърсите си бура, виж. Това не си не дава, да никой не искаше да подарява. Между другото, така че... Защо за това говоря, бе, хора, бе? Създани седите на 40 метра, бе. Жорка, слушай, друг, те ще научат, слушай, създани, слушайте други. Пепи, леко задния да внимаваш. Ванка, защо прати 40 човека стана, бе? Кой че прато там? 40 човека стана против. Той ще правим. Двама човека стана. Слави, отивай. Отзад. Е, там Слави. Скачаме! Излизаме всички! Какво стана? Дуспа. Според мен. И свири. Жорка! Тая, че разискваме не за дуспата. Тя преди дуспата, приятел, ако ме слушаш, защото редко уча. Само, че като не учиш, това е вече твой проблем. То е между двама човека взима топката, жълт картон.
10 minuti. Chiama fasta. Četiri. Играй като ти заедно защита. Само летиш, разчитай ситуациите и действай. Дима наша. Топка! Ето. Най-хубавото нещо е промък. Той това повеждане 40 метра. Той е гъсто, пред 1 метър има отци. Тия повеждате едно невалики. Тук имате още една. Без нарушение там! Браво, Слав! Без нарушение! Ето, ето!
Нареждай, Грозданов отива да скача. Бързо. Грозданов скача на корнера. Бързо. И ти. Васе, бега напред. Давай. Марти, по-напред. На пръсти. Браво, Коци! Избивай, не с гръб! Пас, бе! Поздравете децата! Поздравете